Време е за един сериозен кандидат, който открихме в града под тепетата. Представи ни се, казваш. Аз съм Илин и съм от Стара Загора. И съм на 24 години и съм дошъл в X-Factor. А за какво се явяваш в X-Factor? Защото обичам да пия на сцената. Това ми е мечтата. О, не мога. Здравейте. Здрасти. Кой е това? Милена. Какво правиш тук? Да те видя специално тебе. Специално мен дошъл да ме види. Люси, това е кажи. Милен от село Дълбоки. И Милен беше в нашия сезон на Music Idol и стана изключително известен с много известна песен на Марая Кери. Милен, пак ли Марая Кери ще пееш? Тя е любимката. Тя му е любимката на Милен. Не, ти почти песните и ги знам. А защо да. Си носиш... Това е текста да бъркам. Да. Ага. Милене, желам ти успех. Мерси. Смях. Това беше най-веселото нещо в живота ми, което се е случвало, направо не знам. Ако някой човек има X-Factor тука, това си ти, човече, разбираш, и ти го имаш. Милене, доколкото разбрах публиката те иска на финал... колко е сладък! На мен ми направи впечатление, ти кажи дали съм права. Че ти през всичките тези години си работил по себе си. Ти си задобрял. Така ли е? Опитах се да правя тази извивка, като спища като русалка. Аз мога. Марай Кер, искам да кажа, нали спища едно такова... Така като русалка там го. Айде да гласуваме. Аз предлагам Мария и Алекс да дойдат, да те хванат под ръчичка и да им пееш на тях.
От мен имаш не. Значи аз се полебаех, обаче с русалката ме спечели и от мен имаш да. Вие се базиката, нали всички тук. Публиката ти иска на финал, аз сега ще си кажа каквото казвам и после си подавам оставката. Казвам да. Аз не знам, Сани, ти решаваш. Саня, ти трябва да реши. Моля те, вземи правилното решение. Публиката го желая. Публиката, Милене, ако искаш да те взима, да те продуцира, да те кара до финал, аз ти казвам не. Милене, човек, когато загуби нещо, не знае всъщност какво печели. Да, русалка супашка. Две русалки дойдоха да те приберат. Радвам се, но... Ела да се потапим. Чао. Милен не успя на сцената на X-Factor, но сигурно ще стане интернет-сензация. А това не е малко в днешно време. Open Gangnam Style!